Случва се нещо, което отново крият от нас. Дали влязохме в рецесия и криза? Останете до край, ще разберете края на епизода. Дайте един палец за сега и да видим какво съм подготвил като съдържание, което въобще не е малко. Излязоха много интересни макроданни. Както виждате, едно от тях е дълга на щатите експлодира до 39 трилиона долара на фона на тази цялата ситуация, пълен хаос. Така, уикли. Ето го, уиклито. Така, какво имахме като развитие? Имахме много хубав плътен бар миналата седмица, която затвори над 72к, което да, много хора могат да го интерпретират, че това е пробив на рейнджа и да лонгват брейкаута, но тук точно това е пазара, в който най-много чакат такива хора, които да се накачат да лонгват този брейкаут. Знаете, това сме го говорили многократно в моите лайфове. Колко е опасно и това е най-опасната стратегия. Най-много хора, трейдери са рекнати, които лонгват брейкаута и шортът брейкдаун. Запомнете го това. Така, 72к, обаче, виждате, това беше близко до 100% запълването от уика от миналата седмица. Ето го. Тоест, ние имахме един уик, след което engulfing green candle, който обаче запълни с опашка ето този уик. Тоест, ликвидитито, което беше трапнато. Така. Запълни се и ето тук, виждате ли го е този канал. Удари го като резистанс, в същото време взе си тази ликвидити, който беше над 75к и реално си взе този целия пул, който имаше да си го догони от предишните няколко седмици. Така. 66к има много натрупана ликвидност, знаете, говорили сме на CoinGlass, че общото там си е другия голям пул. На дейли, ако го отворя, виждате ето перфектен clean rejection от 25-цата, плюс малко фронтрън на този дейли на 76,200. Така, в момента, ако днешния дейли затвори над 71к, това ще бъде до някъде добре, защото това точно се равнява от предишното ниво, където може би да задържи горната част на рейнджа или евентуално да го тесне отгоре. Така, обаче затворят ли по този начин под 71к, днес и утре най-вече, до края на седмицата, най-вероятно за мен ще си го върнат обратно, т.е. той си влиза вече обратно в рейнджа, особено в момента, в който затвори дели под 71к. 65-66 ликвидността ще я вземат със сигурност по някое време. Въпросът е дали тук още ще прекарат някакво време да измъчат хората в рейндж или директно ще си потърсят след това някакъв брейкдаун под 60к. Това е въпросът, който нали, се изисква от нас да го проследим. Така че това е, честно казано, на този етап се иска развитие и да се следи дали ще затворят под 71к. Или дали 71к ще задържи съответно. Така че това е на този етап. Някакво се overcomplicate. Етера, буквално виждате нивото, което го коментирах от 3 седмици назад, как се респектира. 2350 делито, какво казахме? Булиш сме само в момента, в който затвори над него. Затвори ли над него? Не затвори над него. Реджектна ни от него и в момента се опитва да ни приеме стария рейндж. Ето тук най-вероятно има един съпорт, който е точно от голдена на 2100. Ако 2100 задържи, може да се опита евентуално да тръгне да работи към тази зона. Дали. Обаче ако откаже това ниво, най-вероятно ще си вземе цялата тази ликвидност, която е натрупана под 2000. Така че, каквото направи биткоин, това ще направи етера. Solana по същия начин стигна си точно това SL Site Liquidity, което беше support дълго, точно support дълго време. Тук виждате low от април месец 25 и вижте в момента как си го тесна за резист на daily и отказа. В момента една тази ема, честно казано загубили я, най-вероятно ще си бръкне и то под тази структура. Докато я държи, може да се пробва тук да направи, така се каже, по-висок low или higher low и след което да опита да ретесне ето тази структура 105-110. Така че това е на този етап. Гледа се, честно казано, само биткоин. Ако трябва да се фокусираме на едно нещо, дали ще затворим под 71к седмичната или над 71к. И най-вероятно ще има още агония в този рейндж. Много хора както не им си вярват. Така, какво става с доминацията? Продължава си рейнджа, мазането на страни, зигзаг. Нищо интересно, честно казано. Често казано, те тук има едно ниво тук 57,5, 58. Те мога да си посети, след което пак може да си отскочи от него. Така че няма какво да се каже за доминацията. Тотален рейндж и яко мазане. Така, тотала. Какво става с тотала? Ето го това ниво, което го коментирах миналата седмица, 2,09, което това беше условието да се мине, за да стигнем да си говорим на някои от по-горните нива, но виждате още реджектна на горното уикли, което е 2,25 трилиона, плюс ето това
Daily Moving Average, който ни отказа. В момента сме точно на този Golden и на 70-цата, която реално трябва да се окаже на сапорт и логично, точно това е причината да си затворя немалка част от шортовете. В момента само да ви покажа. Така. Да, ето го, точно 74 на 71 и нещо. Затворих тук 75% този шорт, който го бях фанал на върха. Почти не. Нали, просто очаквах някакъв конфирм все пак да имам. И най-вероятно след него ще прецена, т.е. не, аз няма да добавям към този шорт, защото тук си е само яздане, добавката ти е само вече ако имаш някакъв допълнителенъп нагоре, т.е. с взимане на ликвидити, което вече ще бъде най-вероятно 78-80к. Така че толкова на този етап. Total 2. Същото и тук. Реджект на този daily 20 moving average. В момента сме точно над точната граница за breakout и над тази ема. Тоест, ако запази това ниво, може би това да форне higher low и от тук да направи още едно лекче до към 800 и нещо билианс. Ако запази, нали, говорим това ниво до края на седмицата. Така, total 3. Абсолютно същото. Запази ли това ниво, може да се пробва да ретесне около 500 билианс нивото. Загуби ли го, пак ще слезе тук до към 400, даже може и по 400. Адраса просто толкова реджект тук дейли и фибо имаме 25 на дейли. Просто тук клин отказ. Нищо интересно. Веднага си върна няколко дни с този пъмп. Така че, честно казано, тук това може даже да се счете като deviation над рейнджа и рязко връщане и прибиране в рейнджа. И тук рейнджа да си продължи да си затлачи и да чопи още някакво време. Така, какво ето тук на 76к в момента, в който имахме свипване на този liquidity, който беше над 74к, 75, знаете този клъстър, който говорихме на няколко епизода. Биткоин е 8 поредни дни на зелено. Така. Само 15 пъти в цялата история на биткоин това се е случило. Всички се кефат, нали, на здраве, нали, cheering, нали, си казват и той вика, разбирам. 8 зелени кендали последствие се усеща добре. Но един от тези 15 пъти е бил Марч 22 от 29 и 22 година. И това, което следва за биткоин е, че пада 60% в следващите 80 дни или 3 месеца. That's the most recent example of this exact strike. I'm not saying this. Не казвам, че това ще свърши по същия начин, но най-вероятно макрото е по-различно, ETF-ите са различни, buyer base е different и така нататък, но когато вземеш това, когато се е случило 15 пъти въобще в цялата история, ако в момента сметнем 60% краш, най-вероятно си заслужава да не се радваш толкова много, като крауда, нали, хората, тълпата, се кефят, нали, че имаме winning streak, is confirmation, is trend real and durable. Sometimes is this, нали. Sometimes is last loud gas before a reversal. И той това казва, докато не отворят обратно Ормус протока, най-вероятно ще си държим дъха. Stay safe, folks. Което виждате реално колко добре се е плеяутнал. Бенджито какво казва? Което реално аз това ви го показах на графиката BTC Gold, което между другото може да отворя с малко да разгледаме. Така, защото не съм я апдейтвал отдавна. Биткоин спрямо злато най-вероятно ще си стигне този range low по-късно тази година. И този range low, ето тук в зеленото, нали, виждате, това съответства точно на дъното на bear маркета, където е бил 23-та година биткоин, което е логично това ниво. Нали, с малко ще го покажа и на моя графика. Съвсем очаквано, имайки предвид, че обаче от тези нива, които в момента се намира BTC спрямо златото, за да стигне този лоу от 23-та година, това значи две неща. Или златото да коригира до 4000, а биткоин да върне поне до 40-45 хиляди, нали, за да се стигне това рейшо. Аз ви казвам какви са условията, защото това е нещо реално в моята група сме го дискутирали още преди няколко месеца. На много по-високи цени на BTC Gold. И поиграхме си тогава с Влади и още едно момче. И точно това беше излязло, че три сценария ни дадоха. Едното сценария е Gold да е 5К, другото биткоин да е 50К, другото беше златото да е върнало до 4К, BTC да е някъде към 40 нещо.
И третото беше там някакъв мит. Но това са горе-долу условията, къде и колко би било биткоина при достигане на това решио на BTC спрямо Gold. Просто да го имате предвид. Така, какво става нещо, което наистина трябва да разберете, нали, за това рали, какво стоеше зад него. Short-term холдерите изпращат биткоини, над 37 500 биткоина са депозирани за последните 24 часа, което е най-високото ниво от 15 януари. Short-term holder selling to seller. Буквално, в момента точно това става. Short-term холдерите, мисля, те реално в момента може да са хора, които са купили на 60, на 65, 70к и на 75к, прибират всичко и деца вика, правят си някакъв бърз трейд за някакви бързи проценти. И това може да са и хора, които са купили на такива цени преди 1 или 2 години. Без значение. Така че, не, всъщност ако са на 2 години, те няма са short-term холдери, грешка. Иначе за последните горе-долу година. На тия цени, които са били. Виждате, при най-малкия ръст се продава биткоин. Тоест, ние нямаме някаква база или нещо, което да ни говори, че това може да е дъното. Защото пак нали видях в Twitter обичайните коментари, това ако е дъното, 90, 100к и някакви такива. Чакай малко, още ние не сме брейкнали рейнджа с weekly close. Помните ли какво казах миналата седмица? Едно от условията да сме булиш беше затваряне на 72. Да, обаче 74 е рейндж хая. И ти винаги следиш дали те да няма да направят абсолютно същия фейкаут, който направиха на 97к януари месец 15 и точно помня датата. Защото го гледах и точно тогава влязах шорт, както влязах и тук, с малко ще стигне до там. Фейкаутът е ясен. Виждате на всеки малък импулс се продава и се заключва биткоин, дали на печалба, дали на загуба, без значение, продава се. Тоест, тези хора не са много булищи, така като ги гледам какво правят и на ончейна. Виждате ли? Щом цената не може да достигне, нали, не е късно нали, за 80 хиляди, не казвам, че е тотално изключено 80 хиляди, нали, ще стигне и до там, но въпросът е, че те дори на 75 хиляди долара мятат всичко на това, което имат на Cold Wallet, към борса, депозиране, стейблкоин. Виждате, динамиката, геополитиката и макрото адски много влияе на самото решение на инвеститорите, които те взимат. В смисъл, това са неща, които не можем да си затваряме очите или да бъдем blind bulls, нали, както се казва, нали. Така че това е едно от нещата, които нали, доста добре да го взима предвид. Сега, примерно е тази графика. Много хора си казват, това е булиш. Примерно, Crypto Market Momentum is Accelerating. Да, на фона на предишните няколко месеца. Обаче, нека все пак да видим какъв е претекста. Криптофондовете са регистрирали 1 милиард плюс инфлоу за последната седмица, което е най-високото за трета седмица от януари. Така, това показва трета поредна седмица, която нали, се наливат около 3 милиарда, като в момента това се възстановява на около 4 милиарда outflow за последните 5 седмици продажби. Така, биткоин ETF-ите с около 800 милиона, които правят 75% от тоталните инфлоули, които това ни слага на трета седмица инфлоу с около 2,2 милиарда. В същото време Ethereum е видял 315 милиона year to year инфлоу, който е close to zero. И от началото на войната Total Crypto ETF Asset Under Management са нараснали с 12 милиарда или близо 10% с 140 милиарда общо. Инвеститорите се връщат към крипто въпреки геополитическия търмол. Така, и сега тук е ключово. Вижте с червено колко е оградено, колко са инфлоулите. Така, и вижте сега за последните, че само видя къде са датите, защото тия числа малко му объркват. Така, вижте назад колко са били. Нали, като числа. Тук сме 1,1k. Вижте колко са били тук. Не сме и на една трета от нивата, които сме виждали тук. 3, 4, 3, 4, 2, 5, 3, 3, 6к. Това са инфлоули. Това е тук за мен е просто, как да кажа, хора, които може би са продали злато или правят някакъв, може би, ретърнинг, на 60к са обрали някакви дана и така нататък. Но не е нещо, което можем да си направим някаква причинно-следствена връзка или някакво заключение, че следва от тук насетне едва ли не някакво развитие на тренд или нещо подобно. Не, напротив, показва ни, че има някакъв инфлоу, има някакъв интерес, но това са хора, които просто се възползват по същия начин, както беше началото на конфликта Русия-Украина. Аз тогава много добре си спомням, защото точно тогава реално аз излязах от целия пазар. Като стигнахме 48к, тогава нератива беше, видиш ли ти, украинците купували адски много биткоин, за да могат нали, да се спасат и да и Русия или руснаците били купували биткоин, нали, и те заедно с украинците нали, да могат да се спасат и да изчезнат.
нали, тогава беше това нератива, нали, да оправдае ръста на цената, ако си спомняте тогава, което всъщност беше бултрапа на 48К преди новото изсипване. Същото и в момента. Буквално, едно към едно. В момента също това се говори за Дубай. Нали, тия дубайците едва ли не, купували биткоин, купували крипто, стейблкоини, за да се мигрират и да, това е така. Но сега извиняй, те държат и 50% от пазара да могат да дигнат до толкова биткоин, че нали, да... са пълни глупости са това. Какво? Даже не знам, що му отделих толкова време. Така. Realize profit by long-term holder, short-term holder, 12 часа moving average. Така. А за прави H над 74К тази седмица виждаме, че short-term холдерите реализираха печалба и този, ето тук виждате, първия път, както сме на този рейндж, като стигнахме 74К и ето тук е втория. 18 милиона горе-долу на час се е реализирала печалба на тези цени. Така. Това е консистентно с същия патърн, който го видяхме в февруари месец, когато short-term холдерите продължават да се изтощават на всяко едно рали над 70К и абсорбират моментума преди да се случил някакъв брейкаут. Тоест, тъкмо влизат хора, които да лонгват брейкаута, с малко ще си говорим и за тях, да ги видите просто отново за пореден път как се трапнаха горе на 74-75К, да лонгват брейкаута и ти им дъмпат на главите, на спот. Виждате, на всяко едно рали се продава по всяко едно време биткоин. Нали, можем ли да говорим, че сме на дъно? Абсурд! Нали, ако просто тези хора, които само обясняват, че сме на дъно и така нататък и купували, не ги питам с каква цел. Ако в момента някой купува, освен ако не иска да обере нещо, някакъв процент движение, а говори за позициониране, за мен този човек не е окей. Или има толкова много излишни пари, че иска да ги паркира някъде и да си е спокоен да е TradFi независим. Т.е. да не е зависим от традиционната финансова система, просто иска да си има някакви пари в биткоина. Освен ако не сте от тези хора, какво да кажа? Уеловете. Какво става с китовете? Това са китовете на всички борси като поведение. Виждаме. Адреси, които държат над 100 биткоина, са преместили 45 000 близо биткоина на борсите вчера. Тоест това е било на 17-18 март, точно на 75-76, където е било. Ето виждате. Какво ви говори това? Акумулация или сел да рали? Така се каже. Сел да рали. Не знам. Оставам на вас да прецените. Така. И ето ги как всъщност се трапнаха лонговете. Ето това говоря. Така. Тук сме точно в момента, в който взе ликвидността до 76. Open Interest, виждате, ето тук в момента, в който се набиха нови лонгове, т.е. това са хора, които лонгват брейкаута над 71, 72, давай тук 10-20 хикс лонг, отиваме на 80, отиваме на 90к, бързи проценти. Not a clean breakout yet, but it's definitely more crowded positioning at the highs. Флат цена, нарастващ Open Interest е равно на компресия с Leverage Building. Тоест, най-вероятно в момента става точно това, което всеки път от началото на bear маркета. Хората, които лонгват брейкаута, са екзит ликвидността на тези, които в момента ви показах на миналите графики. И какъв беше резултата? Ето го. Поредния bear flag или rising wedge, кой както иска си го нарича, нали, в който нали, достига горната граница на рейнджа, малко над нея. И точно това цели да вкара биковете и тези, които лонгват, да лонгва брейкаут. Патърна абсолютно същия, идентично едно към едно, както беше и на 97к. Виждате. See my analysis, the premium bearish wedge pattern, a similar pattern might be developing. Not a prediction. Но брейкдауна на този bear flag има таргет за евентуално 52к на биткоин. Тоест, нали, при неговото пречупване, което нали, виждате всеки път, като се пречупи и си сипва надолу. И точно затова реално сега разбирате защо в bear маркета цената повече време расте нагоре. Защото виждате, изсипва се тук за няколко дни и влиза в рейндж леко нагоре за няколко седмици. Нали. После изсипва пак за една седмица и влиза пак за рейндж няколко седмици и допреди ново изсипване такова. Все още сме си в рейнджа, някакво се коментира, но следим за каталисти. Малко ще стигнем до графиката. С това палец
Пишете коментар какво мислите вие и да видим. Така, какво стана 3 days? Ами виждате, формира се bearish дивергенция. Ето, higher high на RSI, lower high на чарта и на графиката. 3 days bearish дивергенция. Така че да видим. В момента нещата се пекат. Нали? Тези, които са нетърпеливи, тези, които... Anyways. Така, и ето, Bitcoin Rally Mayfair Resistance. Нали, това е едно от нивата, нали, много хора гледаха, нали, съответно в момента, в който гледат, знаете, много хора едно ниво, определено цената не ги достига и често се фронтрънват. Това е Trader On-Chain Realized Price Bands. Long Position Rising in Perpetual Futures. Funding Rates Flip Positive. Тоест, имахме, помните, колко време Negative Funding. Тоест, адски много хора, които коментирахме, че шортат дъното. Логично беше да видиме един ръст рязък в цената. Видяхме го този ръст рязък в цената, но това е просто опиране на шортове и шорт сквиз. Много добре е важно да знаете какво ви говори футпринта и order flow за всеки един price action и движение. Без футпринт и order flow, гледайки само графиката, вие сте като вързани с маска в пустинята. Разбирате ли? Ето, 84,7к, където точно това е в момента цената, която съвпада и с short-term холдерите. Тя е около 84к вече, защото нали, тя пада всеки изминал ден. Така че горе-долу, при евентуално възможно затваряне над 74к, 75 на weekly, горната граница е около 84к, като това евентуално ако стане, тя би била вече 82, даже под това. Така че горе-долу това на този етап max upside, така да го кажем. Евентуално, нали, въобще ако това стигне. И сега в момента повтаряме ли същата графика, както на март месец 22 година? Виждате, абсолютно живеем ли в симулация? 8 поредни зелени дни. И виждате какво става след това. Looks like the simulation likes this fractal so far. 8 поредни зелени дни и след което започват червените и вижте за какво става въпрос. Ако това нещо го повториме, таргета му е под 50к. Тук на тази графика фрактала 48к. Напишете вие. Какво очаквате първо? 80? Над 80к или над 60к? Кое според вас ще дойде първо? Ми е интересно да напишете в коментарите за какво става въпрос. И с малко ще минем през графиката, нали, да видим какво се. Така. Как става това, не знам. Майкъл Сейлър купува над 1 милиард и половина биткоин и цената прави това. Как се случва? Еми ето сега ще ви обясним ви как. Има много повече продавачи, отколкото купувачи. Елементарно Уотсън. Това е. Някакво да се философства, да се констатира, да се гледат 30 000 графики и така нататък. Он-чейна ни го показва. Точно 3 графики ви извадих. Излишно е да натрупвам с други, които ще покажат подобно на същото или нещо друго. Нали? В смисъл, контекстът е важния, но все пак трябва да знаете, че това си е все още трейдърски пазар. Тоест, те реално могат да направят това нещо, което много хора няма да издържат. И то е рейндж. Тоест, рейнджа да продължи още някакво време, докато или не брейкдаунем надолу, или хората не се предадат и тотално загубят интерес, което най-вероятно ще стане. Точно по този начин.